Аз ще ви кажа само, скъпи души, накратко. Не е въпрос само сега да служиме и като ни омръзне да се разладиме, кога се сетим пак да дойдем. Защото учениците на Бог, избраните, те стояха до край, затова Господ каза, вие сте, които стояхте до край. Амин. И не само това, скъпи души. Има хора, които не четеме, че са били апостоли, не ги четеме, че са били в църквата с Исус, а пък делата им и добрините им още върват из цялата земя, където има народ. Защото в края на живота на Исус започна доброто дело за края на Исус Мария. Как събра средства, как купи мирото, какво направи, само тя си знаеше. Но не закъсня. Много на време използва времето си. Точно когато трябваше, точно тогава изкара мирото, омина нозете му, целуваше и плачеше. Така че другият, Йосиф от Ариматея, и той не закъсня. Никъде не пише, че с апостолите е бил, а един от тайните ученици бил на Исус. Как поиска тялото, как понесе разноски, как даде гроба, какво направи. А също и Симон, който носи кръста. Това са хора, които ние не може така лесно да ги забравим, да ги пренебрегнем. Това са хора, които са послужили на Исус до последно, докато възкръсне. До последно. Както и Мария Магдалена. До последно. И ревността и любовта ѝ да види своя Исус. Да види и да знае къде е положен. Не мръдна, докато не го виде. Такива хора ни са нужни, скъпи души, сега да имаме в нашите църкви. Нуждаем се от такъв народ, който да служи от начало до края. Амин. Бог да ви благослови. Бъдете благословени. Бог да ви благослови. Амин. Искам да кажа, този човек е на 87 години. Искам да кажа, той ни е като духовен баща на всички. Познава, ходил, чрез него Бог откривал църкви, целият Розински край, Карловския край, навсякъде този мъж е ходил и е прогласявал името за Исус. Я кажи, брат Василе, как ще гонеха, искаха да те отрепат от влака, искаха да те хвърлят от Карловския край? Я кажи. И ще преминем към Господна. Ами, скъпи души, няма какво да ви отнемам време. Друг път, когато има време, ще говорим за много неща. Не искам сега, ще имате Господна, никой да не е натоварен, никой да не е наскърбен, всички да сте весел дух. Но всеки да знае, че края ще му доде. А заплатата, наградата е у Бог.
И всеки трябва да чака да получи от своята работа своята заплата. От своите постъпки, от своите дела. И ако си извършил едно добро дело, това милиони струва пред Бог. И сега ми говори брат Ганчо, абе ние одихме на Розино, какво стана? От 12-13 години разбито семейство, като отидохме, семейството се събра и подписаха и сега няма по-добри от тях. И извършихме едно дело, толкова благородно, ами нещо трябва в живота си да направим, но на никому зло. И на никому да не станем причина. Ако може да помагаме, ще помагаме. Ако не можем, да не пречиме. Затова не се отчавайте, не се предавайте. Исус е с нас. Бъдете дързновени. Амин. Амин. Ревности за Бог. Амин. Не само да ревнуваме засемно за този свят, както Лотовата жена. Не. Ние повече ще ревнуваме, ще търсиме небесната слава. Амин. Нашето вечно убежище. Затова бъдете благословени. Амин. Бог да ви помага, Бог да ви благослови. Амин. Алилуя. Бог да благослови. Вие виждате ли, че брат Васил почти всяка неделя ни посещава? И знаете ли защо? Защото брат Васил обича. Защото, скъпи души, искам да ви питам, кой ще ми каже от вас, кога сте имали евангелизацията? Преди 2 години, брат Васил. Виж, аз не вярвам. Аз не вярвам. Ето сега аз не му фанах вяра. Всяка неделя имаме евангелизация. И не можете, ако нямате 1 лев, стотинки, не можете едно кафе да пиете. А тук всички идват без пари. И без плата. Никой не ви търси пари, ни Бог, ни ние. Идвате тук с вашите кусори, с вашите придобити навици, с вашите цигари, с вашите наркотици, с вашите алкохоли, слабости. Идвате тук, оставате ги тук до Амона. И от тук взимате Божията благодат. От тук придобивате милост, Божия вечен живот, спасение. Оставате без грехове. Господ отнема вашите грехове, остават тук. Затова имаме всяка неделя евангелизация. Каква е тая евангелизация? Обявена преди 2 години или другия месец? Няма. Който иска да дойде, да заповяда. Да дойде какъвто е. Но тук трябва да излезе променен. Амин. Идвате да се промените, но не да останете същите. Това е нашата евангелизация. Бог да ви благослови. Амин. Ако му задам на брат Васил още един въпрос, да знаете, че ще говори. Затова, знаете ли, аз се насърчавам от такива брати и сестри, които са по-стари и знаят и изследват точно истината. Брат Василе, всяка неделя правиме какво? Евангелизация. Това го запомних, ще си го запиша някъде. Затова сега нека, знаете ли, можете ли малко амбона, брати, да изчезва? Една там отива, защото ще пристъпваме.